приветствено слово по повод 110 годишната освобождението на Свиленград и начало на Балканската война ще произнесе кметът на община Свиленград господин Анастас Карчев. Уважаема госпожо вице-президент, уважаеми господин министър, уважаеми господин областен управител, уважаеми бригаден генерал, уважаеми дами и господа, гости и съграждани. Поздравявам ви с 110 годишната от освобождението на Свиленград и началото на Балканската война. Тя бе обявена в името на справедливата кауза за обединение на всички българи. След освобождението на България през 1878 година Свиленград остава на 5 км от границата на свободата и копнее за нея още 34 години. Благодарение на героизма на българската армия на 5 октомври 1912 година нашия град влиза в пределите на майка България. Днес изразяваме безкрайната си почет към хилядите български войници и офицери, отдали живота си за свободата на поробените си братя и сестри. С признателност се прекланяме пред тяхната саможертва. В нашата история имаме много примери за величие, храброст и безсмъртие. Историческото ни наследство е наше безценно богатство. В то ни вдъхва гордост и увереност, че можем да се справяме с трудностите и ни дава сила да градим бъдещето. Пожелавам ви светли мирни дни, изпълнени с благоденствие и успехи. И нека бъдем сплотени като дедите си в името на святата идея Свиленград да пребъде. Честит празник!